Банята ви вече не ви се струва комфортна, чиста и модерна. Ремонтът на баня не е лукс. Това е инвестиция, която подобрява дома ви, увеличава стойността на имота ви и напълно трансформира едно от най-важните пространства в дома ви. Стара баня с влага, повредени плочки, течове или лошо разположение може да се превърне в ежедневен проблем, но реновираната баня напълно променя преживяването в дома ви. В днешно време много хора ремонтират баните си, за да създадат модерни, елегантни, функционални и комфортни пространства. От малки бани до луксозни, един добър ремонт може да накара всяко пространство да изглежда впечатляващо. Всеки детайл е от значение. Подовете, осветлението, душът, мивката, мебелите, тоалетната, огледалата, стените и дори най-малките довършителни работи. Всичко трябва да се съчетава перфектно, за да се постигне чист. Ли добре или... Много добре. Много ми харесва. Всичко е точно. Много добре. Това е целта. Не